Здравейте, кандидат шофьор, отново с мен. В това видео ще решим една цялостна листовка. Имаше много запитвания, защо не решаваш цели листовки. Както винаги съм отговарял, решаването на цели листовки показва моите знания, а не вашите. Затова първо ви съветвам минете през всички клипове, в които разяснявам отделните въпроси и след това вече, като сте сигурни във вашите знания, почвате да решавате листовки, тъй като решаването само на листовки може да ви доведе до едно лъжливо усещане, че всичко знаете. И ако ви се паднат повече въпроси, които знаете, някой отгадате на чаблонче и може да получите много лъжив резултат, че всичко знаете, но накрая да нямате успешен резултат на края на изпита. Ако за първ път гледате моите клипове, може да се абонирате в моят канал, в който разглеждам всички глави, всички въпроси, които могат да се паднат. Нека започваме. Въпрос номер 1. Коя част от пътя на показаната схема означена с буквата Б? Пътна лента, платно за движение, пътно платно. Кой от пътните знаци предупреждава, че ще навлезете в опасен завой? Изключително посока на движение след знака, забранено, опасен път и предупреждение за последователност от завой, първият от които е на ляво. Качването на дете до 12 години в автомобил спрял на платното за движение се извършва. Така, два верни. От страната на пътния банкет, т.е. където е безопасно да качете детето, от страната на тротуара, от страната на водача не, от което и да е страната на автомобил, който дето е извършен продължител не. Т.е. тук целта е да се избегне някой да го удари с колата, т.е. трябва да е от страната на пътния банкет или на тротуара. Значението на този мигащ съседна ствара е: преминаването е забранено, внимание, преминаването е разрешено, не, внимание. Разрешено ли е да започнете завиването надясно от най-левата пътна лента на платното за движение? Един верен. Да, винаги когато пътните ленти са обозначени с пътна маркировка. Не, да, в всички случаи не. Да, само радиуса на завиване на автомобила е по-голямо от радиуса на завоя. Както казахме, когато много тясно или сте с някакво по-голямо МПС, може да видите от надясно от лева пътна лента, само ако радиусът на завиване на автомобила е по-голямо от радиуса на завоя. И няма да може да го направите. Три верни. При приближаване към кръстовище водача трябва. Така, три верни начин, един верен търсим най-грешния. Така, своевременно да вземе пътната лента, която е предназначена за неговата посока на движение. Да. Да има готовност за намаляване на скоростта. Да. Да увеличи скоростта за преминаване през кръстовището. Не. И третото, вярно задължително, своевременно да прецени как се определя реда за преминаване на кръстовището. Един верен. При тази ситуация разположението на автомобила върху платното движение е. Тоест имаме посочно движение, т.е. движи в средата, няма никой дясно, значи е неправилно. 8. В тази ситуация разрешено ли се движи с скорост по високо значението? Квадратен знак е препоръчителна скорост. Т.е. при тази ситуация разрешено ли да се движи с високо значението? Да. Така, въпрос номер 9. Правилно ли е спрян за престой товарен автомобил? Да, той е най-вдясно. Разрешено ли допълнителни светлини за мъглата се използват при дъжд? Един правилен. Да, само при значително намален видимост. Да, в всички случаи не. При тази ситуация водачът на зелен автомобил трябва. Един правилен. Значи имаме линейка, минава първа, да приемем предвид не. Така да просват автомобила, значи то е на разнозначни пъти, такова нерегулирано, който е направо е с предимство. Той завива, значи първо минава линейката, след това с зеления и след това е синия. Така, един верен. Да премине преди автомобил, да пусне автомобил не, да пропусне автомобил специално режим на движение, да. От пътните знаци означава преминаването от дясно на знака. От дясно. Така, след знака, преди знака, на знака.
При тази ситуация съм с предимство за преминаване пред червени автомобил. Така, имаме път с предимство, аз вим наляво, той завива надясно, т.е. това е неправилно. Предавайки през кръстовището при тази ситуация на регулировчика няма да извършва нарушение при условие, че той е дигнал ръка нагоре, това верни, т.е. всички спират, но те ви казват няма да извършва нарушение, ако премина. Кога? В момента на подаването сигнал съм толкова близо, че не мога да спра безопасно. Да. При подаването на сигнал е било разрешено преминаването. Да. Подаването звуков или светлинен сигнал за това, че ще преминем през кръщото. Не. Светкате, не светкате, той ви казва да спира, не трябва да преминавате. Неправилното положение на тялото на водача по време на управлението води до по-бърза умора. Да, правилно е, затова трябва да имате правилна стойка при следене и да ви е удобно. При тази ситуация, преминавайки покрай спиране на спирката тролей. 3 правилни. Така, трябва да внимавам за пешеходци, преминаващи зад тролейбуса. Да, трябва да внимавам за пешеходци, преминаващи пред тролейбуса. Зад, пред, трябва да управлявам законно спиране. Да, няма опасност за пресичане пешеходци, защото няма пешеходна пътека. Това не е правилно, тъй като те имаме отпред, отзад, от всякъде ви не може да ги видите, така че този не е правилен. Един верен. Който пътните знаци се предупреждава за приближаването към място, където предплатно за движение при пешеходци. Така, това е точно място, това са подлези, това са някакви пътеки, това е точно, предупреждение, че наближава. Сигналът, подаван от водачите преди извършването на маневрата, осигурява им предимството. Не. Който избраните превозни средства е забранено да навлиза с този знак. 3 верни. Тоест, тук е забранено всички, освен автомобили специално режим на движение. Успели да. Така, т.е. само пренолинейки пожарни могат да влизат срещу този знак. Водач, който ще предприеме изпреварване след като подаде сигнал, е длъжен да се убеди, че е 3 правилни. Има видимост на достатъчно разстояние правилно. Има свободен път на разстояние достатъчно за изпреварване. Да. Че водачът на изпреварен автомобил е започнал да намалява скоростта. Не. Когато изпреварвате, водачът на изпреварен автомобил трябва да запази постоянна скорост на движение. Няма да принуждава изпреварното ППС да намалява скоростта и да изменя посоката на движение. Да. При тази ситуация, така, имаме път, вие се движите по път без предимство, т.е. пропусни другите автомобили, като първо минава синия, после ви, като ви, ако той мине по-бързо, при ви сте дошли, няма нужда да спирате, може да си извършите вашата маневра, ако той вече е влязъл и си извършил неговата. Така, един правилен е разрешено да премина без да спирам. Трябва да пропусна пеписа другия път. Да, мога да премина без да спирам, защото съм на предимство. Не се движи пред предимство. Задължен съм да спра преди да премина. Не сте задължен, само ако знак стоп, тогава сте задължен да спрете. При тази ситуация, разрешено ли е преминаването покрай трафарните линии, за да изпреварите товарният автомобил? Има пресичане, моля изпреварите? Да. При преминаването през локви по плътното движение, водачът е длъжен да подаде сигнал за предупреждение, да предупреди пешеходците да се ползва с пръскване. Не, да се движи с скорост, която предпази пешеходците с пръскване. Да. Тоест по време на изпита, както съм казвал, ако сте в дъжд и опръскате, някои могат директно да ви вземат точки или да ви скъсат. Кой от автомобилите е спрян правилно за престой? Така, имаме пешеходна, един е спрян след, т.е. имаме видимост към пешеходците, но платно е преди, т.е. които движат отгоре, не могат да видят има ли пешеходци, така че синият е неправилно спрян, автобусът е правилно спрян. Тоест, в случай ви питат колко автомобилите е спрян правилно, автобусът е спрян правилно. При тази ситуация трябва да премина преди. В тази ситуация имаме път с предимство, в който сме на своята посока, като пътят с предимство е вас и жълтия. Т.е. трябва да преминете преди червения и синия, които са по пътя без предимство. Напреди червения и синия. Как кажа червения и синия, те са по пътя без предимство, жълтия е с предимство. Трябва да преди червения и синия автомобил. Какво означава водач да бъде предвидлив? Това правило. Да взема своевременно мерки, за да не падне в аварийната ситуация. Да, това съм предвиждам го. Да управлява винаги с ниска скорост. Не да поддържа висока скорост, средна скорост. Не да предвижда възможности за опасности в пътното движение. Да.
моят любим знак. Допълнителната табела към този пътен знак се оказва, т.е. имаме стесняване на пътя и имаме 200 метра. 200 метра, когато имаше две стрелки от двете страни, това означава дължина на пътния участък. В случай обаче нямаме и това е разстояние до стеснения участък. Т.е. дължината стеснения участък е с две стрелки, това е разстояние до. Как ще постъпите при тази ситуация, когато автомобилът зад вас е подал сигнал за отклонение вляво? Т.е. виждате в стъклото и в страничното, той трябва да ви изпреварва. Т.е. ви в момента, ако подадете и вие го изпреварите, вие ще сте в нарушение, така че вие трябва да го пуснете в изпреварите, тук да намалите и да спрете, тогава да извършите маневрата. Така, подава вам сигнал и за обикален поверен автомобил преди автомобил, който виждате мен не е правилно, намалявам скоростта и пропускам автомобила зад мен. Да, тъй като вече той е подал сигнал, това, че пред вас е някаква опасност, той нищо не го касае, подал ли е сигнал, трябва да го изчакате. Това е обикновено при изпреварване и трябва да изпреварвате и изведнъж искате да изпреварвате, с това обаче вас ви изпреварват, тогава изчаквате, вас ви изпреварват, тогава вече и вие подавате, ми кажа, изпреварване. При тази ситуация трябва. Така. Тази ситуация, първо определяме ред на преминаване, няма допълнителни знаци, значи дясно стоящия, първо е синия, после сте вие, след това е червения. Така, трябва да премина преди червения, да премина преди синия, не, да пропусна синия, да. Кога водачът е задължен да предостави за проверка документите си за управление на моторно превозно средство? Само при участие в пътно-транспортно происшествие. Не, в всички случаи, когато представител на контролните орган поиска това. Само когато е допуснал нарушение на правилата за движение. Винаги трябва да ги предоставяте. Този пътен знак забранява паркирането, спирането за престой. Изпреварването не, движението назад не. 32. Контролните органи допускат управление на моторно превозно средство на водач, който два правилни. Тук виждате този въпрос, когато човек има някакви проблеми, т.е. дали има такива психологични проблеми, не може да продължи, дали е потребял алкохол и наркотици. Не изпълни предписанието за медицински изследвания за употреба на наркотични вещества. Да. Не е заплатил значителна застраховка на скоростно била. Не. Откаже да му бъдат направена проверка с техническо средство, установено на употреба на алкохол. Телефонен номер 112 е телефонен номер за денонощна пътна помощ. Не, то не е за денонощна пътна помощ. Един европейски телефонен номер за спешни и аварийни обаждания. Да. При тази ситуация пътна маркировка е поставена напречно на път сигнализирането. Виждате това нещо. Това много често се вижда, че има неравност на пътя, но някъде тя е по-ниска. Вие не може да се усетите, примерно, ако е с следната по определен начин за знал, вие може да усетите, че има неравност, затова се слагат именно тези бели триъгълници, които посочват, че има изкуствена неравност по пътното движение. При тази ситуация червен автомобил е с предимство за преминаване през ценния участък от пътя. Така, както казахме, това са двойка знаци. От едната страна е червен, от друга страна е квадратния. В случай виждате, че червен той казва, че трябва да изчакате. Червения е квадрат, пред него е квадратния, който ви показва, че той е с предимство. Въпрос ви питат. Червен автомобил е с предимство преминаване през ценния участък от пътя. Правилно, червения е първи, после сте вие. Задължително ли е спирането на ППС пред ЖП прес, който е включен само звуковата сигнализация? Да, тъй като преносителната може да не работи. Верно ли за хората шумното замърсяване, предизвикано от превозни средства за движение? Да, вредно е. При управление на състав ППС водача трябва ли да носи свидетелство за регистрация на телевизионното марке? Да. Това е много често се забравя и затова обикновено, ако видите пътните полицаи и видят такъв водач с ремарке, веднага го спират, защото знае, че или ремаркет няма на технически преглед, или той няма да носи свидетелство за регистрация. Така че много често тези хора са фащани в нарушение. При тегляне по вредно МПС дължина на гъвкавата връзка може да бъде, т.е. гъвкава връзка, както казахме, между 4 и 6 метра. 4, 5 и 6, трито отпада. Кои от избраните показатели се използва за определение на мотоциклетите, които принадлежат към категория А2? Така, мощност на двигателя да, отношение мощност тегло да, отношение на работен обем тегло не, работен обем двигателя не.
При тази ситуация водачът на товарния автомобил не извършва нарушение ако. Значи имаме магистрала и той е спрял вдясно, т.е. той не може да спира така на магистралата, сега запис той не се движи скорост, не по-високо 30 км в час, не. Т.е. не може да се движите бавно, така и да си салариките си карате. Сега поради повреда, да. Т.е. който е спрял поради повреда може да стои тук, трябва да стои триъгълник към съответното разстояние и паркирал не. Движението назад по автомагистралата е един верен, забранено в всички случаи да, забранено само прозрачта не, разрешено само в лентата принцип спиране не, разрешено без ограничение не. Не е разрешено. Тегляне с гъвкава връзка по автомобилен път. Така, гъвкава връзка, много важно. Забранено само в автоматично зоност не. Разрешено само за изтегляне до най-близкото място за напускане пътя, т.е. взимате и напускате. Значи, гъвката връзка не е задължителна, както казахме, да си я носите, но ако имате, може да и дърпате човека до най-близкото място за напускане от пътя и вече нататък или с някакъв репартак, или с твърда връзка. Ще твърда връзка почти никой няма само големите камиони имат при тях, а в автомобилите ви нямате твърда връзка, но въже за тегляне може да има всеки. Решено без ограничение, не забранено в всички случаи не. Как работи антиблокираща спряща система ABS? Както говорихме в месече в последната глава 19, там има подробно обяснение за ABS. При рязко спиране не се позволява на колелата да блокират. Така, усилва залягането в привода, хидравличен или пневматичен към спирачни механизми. Не, при аварийно рязко спиране позволява когато блокира. Да, един верен, усилва натиска на педала на спирачката. Не. И последния въпрос. Движите по пътя 3 и 4 колесни моторни превозни средства трябва да бъдат оборудвани. Така, какво трябва да бъдат оборудвани? 45 въпрос, 3 верни. С обяснителен тренинг, да, продължител, да, са пали колата, за тегляне, както казах преди малко, за тегляне не е задължително. Може да си го носите, и може дори и твърда връзка да си носите. Въпросът е, че ще ви взема голяма част от багажника. С задължителна жилетка, да. Ако се наложи нещо, първото нещо при спиране, трябва да се обясните с различна жилетка, да излезете отвън колата си и на определеното разстояние, зависимо къде се намирате, извън населено или населено място, сложите ваше безопасителен триъгълник и разбира се, ако се наложи нещо да помагате или ваша кола се запали, отредемате по жългостител, който трябва да е годен. Тоест, обикновено 2 или 3 години са годни, така че хубаво да си ги проверявате през жългостителите и презареждате ли си купувате нови, тъй като при една проверка може да каже, че вие сте с негоден прожългостител, въпреки че имате. Както виждате, въпросите не са чак толкова сложни. Малко бързо говоря, защото мисля, че няма да ми стигне цялото време, но в случая станаха 20 минути. Може да съответно си преглеждате въпросите, дали сте отговорили на някои от тези правилно или не. За да сте, както забелязате, някои от тях са много лесни, други са по-сложни, като ако за първ път правите въпроси от автоизпит, от категория Б, трябва да имате в предвид, че различните въпроси се дават от различни категории. Примерно тези с ABS, къде бяха този с ABS, примерно от последната 19 глава, т.е. обикновено той ще си има един или два от него, т.е. ако знаете 19 глава, този предпоследния въпрос ще ви бъде правилен или ще ви бъде много по-лесно да ги разпознавате. Така, и отново да напомня, тези хората, които не са абонирани към моя канал, могат да се абонират с кампанка, да ни стърват новите видеа и разбира се, ако сте нови, първо ви препоръчвам вместо да гледате цялостно решение на листовки, да отидете да разгледате различните глави, различни въпроси, да решавате съответните въпроси, които са дадени в съответните под съответните видеа, да ги решавате и в края вече, като минете си през всички глави, вече да започнете да решавате листовки, като много важно тук през на листовки да записвате грешни отговори, да видите къде имате пропуски, т.е. примерно дали в глава 19, дали в глава дали с преварванията и така нататък, регулировчици и така нататък имате проблеми, да се връщате, да ги решавате, защото наистина могат да ви случат лесни, да, може да имате късмет на чебонче, но може да се случат много сложни въпроси, т.е. точно които нямате, не знаете точно един-два въпроса си колебаете, не знаете една категория, точно те ви излизат и примерно ви стига една точка и всичко за вас се проваля, трябва наново да държите
листовки, се бавите и така нататък. А както знаете, вече курсовете са доста скъпи. Самия курс вече може би са вече над 1000 лева по различните школи, както и допълнителното явява на листовки, допълнително натоварва вашия бюджет. И натискаме бутона за преглеждане на съответно резултата, за да видим нашия резултат. Това ще да правим, значи продължавам, ако искате да без да сте го искали, или предавам, ако искате да видите крайния резултат. Нашия резултат 97 точки, 45 верни и 0 грешни. Тук отново може да се изберете нов изпит, с който може да ще преглед на съответния, или нов изпит, в който ще ви прегенерира много въпроси и отново може да извършвате следващото решаване. Като съответно, както казах, не е нужно да се бърза, за да видя съответни въпроси. Всички въпроси, които могат да ви се паднат, те са ясни, те са дадени от сайта на Министерството, има ги в помагалата и така нататък, т.е. минавайки през въпросите, запомняйки ги по някакви начини, различни правила, няма значение каква листовка ви се падне, вие трябва да може да я решите с 1, 2, 3, максимално 4 грешки, зависимо ли коя категория объркате, за колко точки въпроса, и ако знаете теорията, няма нужда да решавате страшно много броя листовки. Хубаво е, моето правило е поне като тръгнете да решавате листовки накрая, 5-6 листовки да имате примерно така на 75% успеваемост. Тоест, първо на една от листовките имате една грешка малко в повече, сте били скъсани, а на другите сте били максимум, близкото максимума или една-две грешки, които обаче пак ви позволяват да се вземете съответната листовка. По този начин ще сте сигурни, че не отивате на изпита само е така, 5, 6, 7 пъти, има хора, които така 3, 4, 5 пъти отиват, да ми се падне лесна листовка, не решите да ви се падне лесна листовка, обикновено винаги се пада, за лош късмет най-лошата, за вас, т.е. точно въпросите, които вие не знаете, или най-заблуждаващите, така че хубаво е да се подготвите, за подготвите може да използвате, разбира се, моите видеа, които са в моя канал, като съответно може да използвате моя плейлист, в който са подредени систематично, или да, разбира се, да при самостоятелна подготовка, на което му е по-лесно, ще съответно говорят помагалото и разбира се, разчитате на вашия инструктор или човекът, който ви води съответно теорията, имайки въпроси, се пресенете, питайте ги и така нататък. Това им се дават съответно тези пари. Благодаря, че ме гледахте и ако видеото ви е харесало, ще направя и други решаване на листовки. Разбира се, аз ползвам автоизпит, който е в момента стандарта за решаване. Тоест, решавайки от автоизпит, вие сте почти 1:1 с това, каквото ще се падне на изпита. Разбира се, трябва да го решавате от таблет, да сте максимално близко, но в компютъра същото е решаването тук, просто вместо с пръста натискате с мишката. Добре, че ме гледахте и до нови срещи!